Днес отново отиваме в офиса, така че нека се обличаме заедно. Решила съм да съм по-кежуал. Ето тази риза и дънки, но ризата е много елегантна и с острите боти ще подчертае чудесно моята женственост. Много обичам брандове, които създават дрехи за жени, защото обичат жените. И щом купих тази риза, си казах, това е ризата. Много ми харесва бебешко-синият цвят, бебешко-розовия. Много са меки и правят визията още по-хубава. Тази риза има опция да се направи ето тук панделка, която ще вържем накрая. Много харесвам най-тъмносините дънки, но много отцветяват. Тъмно кафяво коланче и е време да направим панделката. Та-да! Красота! Преминаваме към бижута. Разбира се, часовник. Сложа ето тези обички и пръстени, разбира се. Сега преминаваме и към палтото. Отново залагам на класическо черно палто, защото не си отива с всичко. Тези ръкави са по-пухнали и няма да рискувам да обличам палтото, само ще го наметна до колата. Нищо, че навън вали сняг. Обувам и ботите. Слагам кафява шапка и кафяви ръкавици. Парфюм. Готвила съм си ето тази шнурка в чантата, с която да си хвана косата на обятели, ако започна да ми пречи. Взимам и отново слънчеви очила, дали ще ги сложа днес, но колата винаги завършват визията и става още по-готина. Любимата ми чанта, която събира всичко. И това е завършената визия. Напишете ми какво мислите в коментарите.